Защото се има да убиеш... Защото се има да убиеш... Дарката ли има? Дарката? Защо мълчите? Кажи ти, бе. А? Защо мълчите, бе? Защото сядаш на приятелката ми с нож и си признаваш пред полицаи, даже не те арестуват, а? Да, толкова си просто как да манипулират всички. Майка ти че изпълна с дялото, ти ще ти покажа, ще ти покажа. Баща ти осмотрели. Знаеш ли? Ти не знаеш. А? Ще ти докажа всичко и хора, и човека, който ги хвана в чужбина и той ще дойде. А? Ударих ли те? В услуга на прокуратурата ли работите? Сидете посягаш на приятелката ми с нож. Знаете как е това? Полицията да ви кажа, какво да правите? Но тъни срам, бе. Тъни срам, 10 години са те правили. Снимай. Какво снимаш? Защо не казваш истината пред цялото общество? Защо не? Искаш да ми наблюдиш на изборната кампания? Това ли ти е целта? Да ми наведите на предизборът да компаря. Какви политически за коли си поръчки? Кажи дед посягаш с нож към приятелка. Ти посегна ли с нож към момичето? А? Посегна ли с нож към момичето? Щеш да обидиш